такива игри. Здравейте, аз съм Кама Лисички и вие гледате Music Space TV и сега ще станете част от една красива постановка. Ей ви! Здрасти! Здрасти, здрасти! Как се чувстваш сред природата? Много добре, много се радвам, че вече е слънчево и се надявам скоро да ходим на плаж. Къде ще ходим на плаж? Ами... Аз и ти? Ами защо не? Може да ходим в голяма компания. На плаж? Да. Ами, ходим се и в Гърция, и на нашето море, и ако може и в Италия, не бих отказала, ама знам ли. Съдейки по последния ти клип, ти си напълно готова за плаж във форма си. Абе, не е така. Винаги може повече. Има ли нещо, което Еви не харесва в себе си? О, има много неща, които не харесвам в себе си. Това никога никъде не го казваш пред хора. Ма, няма да ги споделя, естествено. Ти намери място под слънцето в певческата си кариера, след като изгради една успешна кариера на водещ. Как успяваш да скачаш от храст на храст? Много мило звучи, между другото. Ми се пак сме в гората. Благодаря. Ами, надявам се, в смисъл, аз винаги съм била много близо до музиката, затова бях и водещ в музикална телевизия и чаках момента си. Просто надявам се да се справим успешно, може още по-добре и още по-добре. Надявам се скоро да осъществя няколко лайв проекта, които да видите, чуете. А като стил можеш ли да се самоопределиш и да очакваме ли някакви изненади от твоя страна? Аз залитам повече към R&B, soul. Бих направила, първия ми сингъл е много поп. Отново бих направила нещо по-такова. В световен мащаб много R&B изпълнители правят проекти с DJ, с поп изпълнители, така че вече е много обширно това нещо. Не можеш да се категоризираш, но стига да ми харесва парчето, да го чувствам, го правя с кеф. Само на български, само на английски, защото вече имаш и английски, и български парчета. Да, очакваме ли да проговориш някой друг език? Бих проговорила, може би, италиански, знам ли. Обаче това парче е един миг, го има и на английски език, така че стискайте палци, скоро да го видите. И, на италиански? Не на италиански, ама скоро да го видите и на английски. Италиански още е рано. Може би следващото парче, балада на италиански, какво ще кажеш? Лъщата ми кантаре. Да, пример. Картина от художник, който не може да рисува. Дошла се пред доктор, който не може да лекува. Помниш ли, скарахме се и ти ме удари. Но не можеш да ме откажеш, аз съм цигари.